Ей, хала, здравейте хора! Днешното видео е малко по-странно. Добре дошли в канала ми. Аз съм Даяна, за тези, които ме чуват и виждат за първ път. В ръцете ми държа една кутия с Диан Иванов или просто Дидо. Накратко решихме да направим предизвикателството Slap Mail. Обувам се, обличам се и отивам до Икон да изпрати неговата кутия, а след малко ще видите как разпаковам кутията, която той ми изпрати. Ето я кутията за Дидо. Едно нещата вътре в кутията да му харесат. Между другото, реших се от неща за хапване, защото прецених. Тоест не прецених, а просто се изключих от всичко друго, което напъках в кутията. Вие ще видите в неговото видео. Ще оставя линк към YouTube канала му в описание, така че може да влезете и да гледате неговото видео как разопаковам кутията, която сега ще му изпратя. The next day. Здравейте хора, включвам се да ви кажа, че сега отивам да взема пратката от Дидо, нямам търпение. Отивам пратката и отивам към къщи, за да я разопаковам. Хора, винаги съм така, когато получа някаква пратка, все едно имам рожден ден, пишете в коментари дали вие така се чувствате, като получите нещо по почта. Ето я кутията, която Дидо ми е изпратил и сега отварям. Взела съм си ножица. Между другото, за един ден доставиха пратките, което направо ме изненада страшно много. Изглежда много готино! Така. Дидо много се е постарал, сложил е много яко пликче. Ето така изглежда. Харесва ми! Така, започваме с здрасти! А Дидо ме предупреди да чета внимателно описанията и да следвам стъпките, които той ми е написал. Така, ето, празно е пликчето, няма нищо в него. Много е красиво, браво Дидо! Ето е кутията. Пише за Даяна Христова 4. Много сладко! Така. Добре я е облепил, затова започваме да режем. Ето така изглежда кутията отвътре, когато отворим капака и първо ми е оставил послание. Дидо, много обичам послание. Това, което ми е написал: здравей Даяна, преди да отваряш нещата, на тях има залепени номерца. По-долу ще намериш описание за всяко от нещата. Не забравяй да прочиташ преди да видиш нещата. Светло-синята е за теб. И първото нещо, което виждам в светло-синьо, е тази турбичка. Предполагам, че за нея става дума, на нея пише за теб, дано ти харесат. Yes. За къде беше туалетна хартия? О, има нещо за чудото! Вижте! Много яко! Така, започваме! Номер едно! С това искам малко да те върна в училище. Номер едно. Търси номер едно. Едно. Ето го номер едно. Ето това е номер едно. Нещо, което ще ме върне в училище. Това са клещи. И сега ще проверим как пише. Та-дам! Черно е. 100% ще си я ползвам. Номер две е за твоята кола, ако имаш. Имам такава, да видим какво имаме за колата. Номер две! Уху! Йее! Зарче! Нещо, което винаги си викам, сигурно ще и отива. Я да видим. Номер три. Номер три. Мале, колко много неща. Ау! Мале! Много е красиво! Бухалче! Много ми харесва, ще си го нося и ми харесват очичките. Номер 4. Forever Young. Нещо, което обожавам. Обожавам! 4. Нещо за ядене! Нещо, което обожава. New Do. Круасан. Предполагам, че е с шоколад отвътре и с шоколадови парченца отвън. Номер 5. Нещо, което много обичам и знам, че и на теб ти е любим. Да видим. Номер 5.
шоколад. Мисля, че малко се е поразтопил. Това ми е един от любимите шоколади. Вариант на шоколад с стафиди и лешници. Много обичам. Супер! Номер 6 е любимото ми нещо, което използвам често. Я да видим. Номер 6. Колко много неща, хора! Yes! Гидо е мой човек. Използвам маски за лице. Супер! Това е любима. Дълбоко почистваща черна маска. Бълбукаща маска. И аз направих бълбукаща маска. Номер 7. Да не ти е студено през зимата. Как си играл да опакова всяко едно от нещата? Йее! Сладки чорапки! Та-ра! Добре, супер! 8. Любимият ми многоточие за ръце, дано ти хареса. Йее! Мисля, че е сапун. Сапунче! С иланг-иланг. Аз обичам иланг-иланг. Супер! Това беше за мен. Сега продължаваме с кутията и нещата за чудото. Ето, изпразнихме торбата. Няма повече нищо. Дина, страхотен си. Много ти благодаря. Така, това е за чудото. Нека видим какво е оставил за него. Доста интересни неща. За чудото не са описани, така че директно започваме да ги гледаме. Много яко! Тук има кръстче, което чудото може да си носи, ако иска. Следващото нещо за чудото е... Това е шапка! Специално разяснение за този подарък на чудото пише: този подарък е специално от Китай, унисекс е и може да стане и на кучето на Тайсън, може да пробваме. Нуна! Пробваме! Yeah, you are now G. Нуни, кефа ли ти е тази шапка? Кефа ли ти е тази шапка, Нуни? Написал ми е страхотно си сърце и се е подписал. Благодаря ти, Дидо. Уху! Чудото с шапката. Чудо, ела до мен! Та-да! Ето го и чудото с шапката. Чуди, хареса ли ти? Е, страхотно, аз намажа нещо тази канал. Имаше портфел и кръще даже бъде. Мога да си ми закачаете тук кръщето. Питай ме как съм облечена. Как си облечена? С два леки автомобил. Както казах, ще оставя профилът на Дидо в описание, за да може да влезете, да се абонирате евентуално и за неговият канал и да видите какво му пратих аз в това предизвикателство с слаб мейл. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Очаквайте следващото скоро. Чао!